Хаджията за сега още не е дошъл. Но знаеме какво ще бъде. Предполагаме. Дай Боже нещо така да се отвори една по-голяма врата и да дойде малко пари. Аз ви казах, че ние с пари от няколко заведения, дето имаме долу едно кафенце, отпред едно кафенце и от тия парички купуваме боя, за да боядисаме и да направим декорите. Тия декори ние не купуваме нови материали, железа, дърво материал. От старите декори в базата ние ги изваждаме и правим нови декори. Сега, да, вие сте прави, аз ще ви кажа. Значи, прихода за миналата година е 122 572 лева. И като има да направи, че това в последните два месеца, октомври и ноември, са натрупани тия пари. Представлението, последните два месеца Симона са над 50... Около 60 представления за два месеца. Това значи, като направите сметка, че като махнете 8 почивни дни от единия месец, остават 22, ние правим, значи по 3 по 4 представления сме правили на ден. Брой представления 166 броя. Също може да се направи една проста снимка. Зрители 26 840. В турне 74 броя. И това ни дава така надежда. Ако продължим така, вероятно ще бъдем и още по-добре тази година. Просите, като това не е моя звено, не е моята сфера на професия. 616-891 е цифрата в лева, която аз получих като справка вчера за дълга, който театъра има в момента. Не искам да си позволявам да коментирам тази сума, тъй като това е работа на главен счетоводител. Не бих могла да си позволя. Но тенденцията е да работим по намаляването на този дълг. Това мога да кажа аз. Мога да кажа също, че лавираме така успешно за сега се борим срещу тази цифра да не се увеличи, а напротив да се намали. Тя беше твърде висока, да е, така поне ни цитираха към 1 милион. Mm-hmm. Близо 1 милион беше Симона. И така, това е въпрос на гордост, 1 милион да дължиш, не е много. И сега вече явно системата ще претърпи корекция. Не може така. Аз и преди го казах, ние не сме производствено предприятие. Ние възпитаваме с театър. Носиме култура, носиме най-важното щастие и на децата, и на възрастните. От това по-хубаво няма. Какво смятате, че всъщност трябва да се промени тази система? Какъв начин да се... Ами финансовата система трябва да се промени. Какво смятате, че може да се направи? Като идея има предвид? Ами ние идеи имаме много, ние ги предлагаме горе в Министерство на културата.